Последното дръвче поливаме. Ето тук имам една кофа, осигурена за пчеличките постоянно да пият. Така, спираме водата. На пчелина имаме около 15 дръвчета, много засадени. Освен прекрасната акация, която цъфти в момента. Ето тук си имаме едно кестенче, няколко лепички, една вишна и едно много хубаво дърво, казва се обикновен явор. То цъфти в момента много обилно и дава прашец на пчелите. Ето тук още едно яворче, непосредствено до кошерите. Ето тук още едно яворче, по-голямо. Ами тези дръвчета след 4-5 години, тук имаме също еводия, дървото на пчелария, няколко дръвчета. А тук имаме бебенца, китайски мехурник се казва това растение, малко по-голямо. Това дърво сте го виждали в парковете, цъфти по време на слънчогледа. Едни много хубави жълти големи цветове. И съм виждал, че пчеличките много го посещават. Ето тук още едно, мъничко е още. Ами, уважаеми колеги, пчелари и бъдещи пчелари, искаме природата да ни даде, но трябва да се замислим първо ние какво да дадем. Пък и в Библията го пише, дай за да ти се даде. Пък и освен това, в другите книги пише, че в момента, в който дадем, задействаме процеса на получаване. Аз си мисля, че това е много вярно. И когато човек се старае да осигури нещо на тези животинки, нашите пчелички, те ще не се отблагодарят. Когато засаждаме разнообразни растения, така осигуряваме на пчелите постоянно да има какво да си хапват от природата и с малко повече старание всичко се получава. Успех на всички! Дано и вашите неща да се получават така добре, като при нас. Всичко добро желая, бъдете здрави и щастливи!